всички контузии в течение на, на процеса, изглеждаше, че има някаква прокоба, сега обаче магията почна да става хубава, съгласен ли си? Или аз това, което казах, да, точно преди малко, че жалко за и Андрей, и Тодор Скримов, и Ники Николов, нали, за тия контузии, които наистина човек иска да е вътре на игрището и да изживее тази невероятна еуфория, емоция, създадена от нас и от тия невероятни фенове. Защото всеки един от нас даде много наистина, тренирайки на, на Белмекен, на, после в Правец, за да, да играем добре и да радваме хората. Въпросът е, че със сигурност не сме очаквали за полуфинал, мечтали сме. Значи Господ ни се отпаща по някакъв начин още от миналата година и тая. И още по-хубаво, че това се случва в България на Европейско първенство. Както вие гледам усмихте, така сигурно и цяла България милее за нас в момента. Ние това го усещаме и се надявам тази наистина приказка да не спира до полуфинала, защото този отбор заслужава да играе един финал. Но да изчакаме събота и неделя. Не случайно тези дни въобще във всички новини се говори за вас като отбора на народа, измествайки изцяло футболния в сърцата на хората. Това ласкае ли ви, кара ли ви да бъдете още по-отговорни? Вижте, дали не ласкае, то не те ласкае, просто ти дава една хубава увереност и самочувствие да излизаш и да се раздаваш заради тази цялата еуфория и емоция, но не трябва да бъдем толкова критични за футболистите или за баскетболистите, без значение кой е колективен спорт. Но сигурност на момчета ни е толкова лесно и те искат да направят големи резултати, но сега не се получава. Може би след някоя друга година ще се получи и при тях, така че не трябва и допълнението напрежение да се създава и от вас журналистите и от нас хората. Сега гледаме наистина към волейбол, който прави нещо много добро в България. Защото следващ такъв форум не знам наистина кога ще има, може би след 50 години. Силно се надявам, така всички ние с една позитивна енергия да мога да прескочим полуфинала. Ще е мечтано нещо, един финал, този отбор не е играл наистина. Аз откак съм в националния отбор, 14 години не съм играл финал. Имам бронзови медали, но финал нямам. Повярвайте ми, не знам какво е чувство играя в финал. Печелил съм шампионска лига, но не съм играл в финал с националния отбор. Сигурно ще е нещо невероятно, ако е тука. Не знам, може би ще има не една плазма тук отвънка, ще има хиляди екрани и ще бъде нещо невероятно, както и за вас, така и за нас. Мисля, че е възможно с оглед на начина, по който се представят Франция. Ние вече много добре ги познаваме. Станахме тяхна жертва, за жалост, вече веднъж това лято. Трябва да бъдем реалисти, те са фаворита, наистина. Виждате как играят от Световната лига до момента. Наистина, правят уникално и европейско. Върнаха Италия от 2-0, която Италия в момента с Хуан Торена, виждате, че е друг отбор. Бих и една Русия се косира за Олимпиада, така че те са фаворитите, но ще видим, пред тази публика не са играли, пред Варненската играха, тук са може би 2-3 пъти повече от Варна като публика и силно се надявам да имаме шанса наистина да задържим това ниво, да играем добре с тях, защото поред мен те са два пъти по-добри от Германия. Години отново бяхме на полуфиналите на Европейското първенство. Сега го повтаряме. Междувременно също направихме и добри, не чак и там добри, но по-скоро добри представения. Това означава ли, че национален отбор върви в една права линия и просто показва, че поддържа нивото и няма спад? Аз само ще ти кажа, че помня, че със сигурност три пъти Германия ги отстранявам на четвърт финал. Олимпиада, Европейско първенство и пак Европейско първенство. И наистина, ако си спомна полуфинала с Италия, който наистина беше изцяло в нашата ръка, ние го изпуснахме. Не знам дали помните, 2013 беше 1-0 на 19, бихме Италия. Следващия гейм воехме 22-20, два пъти не можахме от играеме. Ако бехме взели гейма 2-0, може да затвориме 3-0, но ето там късмета не покри. Тук ако не покрие късмета, аз вярвам, че мога да стане чудото. Ами, дай Боже! И ти как си? Ще бъдеш ли готов на 100% за полуфинала? Ами, сега не мога да кажа от сега наистина. Състоянието ми е много по-добро от неделя със сигурност. Това разтежение не го усещам толкова остро като болка, защото мога да стане разкъсан. Аз тук съм разкъсал два пъти много неприятно и не съм играл по месец и половина. Но вярвам, че до събота има още 3 дена и с оглед на това тия 2 дена как минах като възстановяване. Днес правих един тест с доктор машината, сложихме 30 кила и събирах краката, нямах болка, така че говоря, че сме на правилния път и до събота има голяма вероятност да съм на 100% готов. А днешния матч как го видя, с какво ги победихме? С тази публика и със сърцето, което всеки игра си остане на игрището. Аз смятам, че матчът се повтори от групата. Не знам вие дали го видяхте така, но аз го видях по същия начин. Германците може би само една идея играха по-добре на бок и Шопс игра една идея по-добре, отколкото в предния матч. От предния матч двамата им диагонали играха с по 30% атака. Днеска Шопс една идея по-добре, но това не стига явно. Така че матчът се повтори. За мен е неочаквано, защото гледайки ги как играят с Белгия, примерно, не мога си обясня дали е заради публиката, дали вече имат наистина. Не, то не е респект, ами просто вече
от нас някакъв, не знам... По-скоро като че ли вие бяхте по-надъхани? Не, ние винаги сме надъхани, но има Господ. Вижте, аз още казах, когато Ейнен си направи, нали, експеримента с едно, че печелил като Резенде 10 световни лиги, става 2 пъти световен шампион и един път олимпийски. Значи си Бразилия, може да си го позволиш. Но такъв отбор, като Германия, който ни миналата година е взел медал на световно и то с малко повече късмет, според мен не трябва да си го позволява това нещо. Трябва да играе мач за мач да бие, пък каквото стане. Значи той си експериментира, искаш да играе с нас, ето. Значи кривите сметки винаги така свършват накрая със сълзи. Ми да, получи си България. Аз, между другото, той ми пада доста на мен, ми падна в очите тук на този турнир, защото винаги, когато съм си говорил с него, така супер отзиви за България, за журналисти, фенове, нали, едно друго. Даже искал да води сега четвен скоро България. А втората жена му беше, а пък постъпва така срещу нас, аз когато се контузих, това му е работа, който там съдийския стой, да казва, че няма как да стане Вадо Иванов да влезе сега като либеро. Или да показва, примерно, на треньора на втория, на скаута, какво прави Георги Братоев, по повикане. Значи това е много долно нещо. А как ще коментираш тяхната смяна на либерото днес? Ами вижте, аз с Андрей Жеков това спорихме в квадрата. Андрей каза, че според него няма право, защото той е влезе на един път, бив от сервис и се завъртя като полеви. Аз му казах, че според мен полеви дори да играл може, но наистина не съм компетентен. Това трябва да се пита някой супервайзър да го уточни. Теди Пламен често говори, преди често споменаваше това, че отбора трябва да му вярва, че за него е много важно. Отстрани изглежда, че сякаш в момента вече наистина и цяло му имате доверие, че сте много хомогенни помежду си вие отбора с него. Така ли е или просто така ни изглежда на наш журналистки фенове? Ами имаш право. Имаш право, казвам с ръка на сърцето, че определено ние тренахме по неговия път. Ако от началото, от миналата година и тази не тръгнахме по неговия път. Сега тръгнахме и виждаме, че наистина нещата се получават. Аз специално с него имах един приятелски разговор на Белмекен и смятам, че той, след този разговор нещата тръгнаха много прогресивно като цяло. Говорихме си за много неща, които не мога да ви кажа, но той това каза, което ти ме пита и аз смятам, че ние се постарахме и затова има някаква химия между треньори и състатели, защото наистина, ако не вярваш на треньора си, нямаш респект, не се раздаваш ни на 100%. Имаш други мислене и мнение, не става. Трябва да се върви в едно единомислие, за да може да има резултати. Се радвам и за него, защото и него преследвам мал шанс последните години и на клубно ниво, и с национална отборка, като се фана. Така че и той заслужава и със сигурност вътрешно е било много напечено на него, искал да направи резултати точно тук в България.